полицаи, арестувани фенове, изпочупени коли и витрини. Това са последиците след матча Левски ЦСКА, който завърши 1-3. Полицията предприе крайни мерки и на полувремето изгони от стадион Герена публиката на ЦСКА. По телефона сега включваме началника на отдела за борба с футболното хулиганство в СДВР Антон Златанов. Добър вечер, господин Златанов. Добър вечер. Първо, каква е равносметката от тази вечер? Колко са ранените полицаи, ранените фенове и арестуваните фенове? Първо искам да кажа, че това са неща, които за пореден път се случват, крайно неприятни, недопустими. Като бройката, която ви интересува, разбирам, че това е много важно. Доста са ранените полицаи. Има доста и задържани лица, но не са колкото обикновено, защото нашата цел в случая не беше да задържаме лица, а да пресечем евентуално продължение на тази масова безредица вътре в стадиона и евентуално по-големи жертви и повече пострадали лица и по-тежко. Извършителите на деянието те първо ще бъдат разпознани по видеоматериали. Имаме достатъчно време по закон да ги заловиме в по-късен етап. Искам да кажа, че още с влизането си на стадиона, част от агитката на ЦСКА, един час преди началото на матча започна моментално след влизането да чупи оградите, които разделят трибуните от пистата, с което там остана без почти никаква ограда. Ние разположихме полицейски служители, които да не допуснат влизане, нахлуване на публиката, и тези служители бяха в продължение на един час преди матч и по време на цялото първо полувреме бяха бомбардирани отгоре с парчета бетон, с огради, с парчета от огради, метални пръчки, шипове, факли, бомбички и така нататък. Имаме дори пострадал служител, който го оцелила бомбичка в гърлото. Доста са пострадалите служители. Ние разполагаме с някаква непотвърдена информация. Разбирате се за между 3 и 5 души ранени полицаи и най-малко 2 фенове с по-тежки наранявания. Това приближава ли се до вашата информация? Ами вижте, ние допреди малко работихме по възстановяване на реда и опазване на реда в целия град. Така че сега почва да постъпва вече от всякъде информацията. Още не сме обобщили като цяло, но мисля, че при всички положения ранените полицаи са повече от това, което вие казвате. Добре, благодаря ви. Началника на отдел за борба с футболното хулиганство в СДВР Антон Златанов, наживо по телефона в ефира на BTV. На булевард Мадрид веднага след мача футболни фенове на ЦСКА трошиха автомобили, витрини на магазини и влязоха в конфликт с полицията. От мястото на един от инцидентите сега включваме Богомил Грозев. Добър вечер, Боги. Разкажи на какво стана свидетел. Добър вечер. Искам да започна с това, че за първи път в историята, българската футболна история, се случва една цяла агитка да бъде изкарана от матч по време на посредата на матча. Това са безпрецедентни действия от страна на полицията. Това, което се случи, най-големите злоуми бяха направени тук на булевард Мадрид. Както каза и ти, има много изпочупени автомобили, изпочупени витрини. Тук се стигна до сблъсъци с полицията. Наложи се дори полицията да разпръсква тълпата с водна струя. Тук най-вероятно има и доста пострадали. Виждате зад мен, това е една от витрините, която е била потърпевша при тези сблъсъци. Забелязвате, че хората вече са ги оправили, така са облепили, за да поне да обезопасят малко стъклата. Сега ще ви покажа основния предмет, с който са счупени. Това е горна част на маса от съседно заведение, която е била хвърлена вътре, и искам да подчертая, че в самата сладкарница е имало хора. Наистина феновете бяха много екзалтирани, много изнервени от това, че се наложило да напуснат матча и най-вероятно, бих казал, и доста агресивни някои от тях. Вижте повече от следващия видеоматериал.
съм дал от Пазарджик, съм дошъл. 30 лева, знаете какво с 30 лева? И те ще ме млатат. За какво? Нито съм се бил, нито нищо. Питам го полицай, за какво ме биеш, бе? Пипнете ето каква бушка имам на главата. Каквато си имам. Еми, кой? Сам не съм се ударил. Полицайите ме удариха е тук. Защо? Ме удариха много. Е тук много силно ме удариха и отзад по гърба и ме спънаха. Ще сваля, бе! Кадафи ли ще сваля, бе? Ей! Не е Либия, бе, момчета! Това не е Либия! Това не е Либия, бе! Това не е Близки изток, бе! Кой гони публика? Кой го гони? Освен по-дунския евроидиот. Кой друг гони? Браво, юнаци! Биете деца, биете! През цялото време атакуваха кордоните полицейски служители с факли, димки, бомбички, има няколко пострадали служители. Никой не оправдава това, че бяха нападнати служители на реда. Няма такъв филм. Нека да бъдат арестувани. Но да изхвърлиш 3500 човека, които си платили, които са нормални хора. Да има 200, 300, 500 виновни. Да ги изкарат, това им е работата. Зад бара стоях и се чу силен трясък на 3 пъти. Първи път, втори път, трети път много силно и ето поражението. Къде е Веско Маринов да избей? Ето, родната полиция не пази. Боги, доколкото аз знам, на матча има около 12 000 души. На полувремето навън са били изкарани между 3000 и 4000 души. Доколкото разбрах, жертва на погрома след това сте станали и вие. Кажи какво стана? Ами всъщност след като приключиха тук, беше разпръсната тълпата, ние отидахме на стадиона, за да снимаме излизащите останали фенове на стадиона и съвсем без никаква причина, докато снимахме, две млади момчета от агитката на Левски, защото бяха с шалчета на Левски, минаха зад нас и блъснаха много силно камерата, която притисна лицето на оператора Валентин Василев, за щастие без така да успеят да го контузят сериозно, след което нападнаха и колата, започнаха да я плюят, да я блъскат и така изключително агресивно и арогантно отношение, което, честно да ви кажа, не виждам причина, поради която да бъде провокирано. Добре, благодаря ти, Боги. Само да уточним, че има потрошени автомобили и на полицията, и на обикновени граждани в района около стадиона. Богомил Грозев на живо за сблъсъците между агитките на ЦСКА и Левски.